Аз съм Иляна Братованова и съм част от екипа на Барнс България вече 4 години. Избрах Барнс, защото е международна компания. Нашите клиенти могат да бъдат обслужени на много високо ниво не само тук, а и в много други европейски столици и други големи градове извън Европа. Барнс има над 150 офиса, така че сме с доста голям обхват. Старая се да предоставям на моите клиенти цялостно обслужване, което започва с тяхното търсене, преминава през целия процес, но не приключва с сделката. Често клиенти се свързват с мен, след като вече са намерили имота си, заживели са там, но имат някаква нужда от съдействие, или пък са решили да търсят втори инвестиционен, ваканционен и какъв ли не е друг имот. Ключов проект в моето портфолио е Paradise Place, с който се занимавам вече близо 3 години. Проектът е с 2 награди от конкурса Сграда на годината, като една от тях е наградата на публиката. Целта ми за 2024 година е да заслужа доверието на още много клиенти, да се свържат с мен повторно за трети и четвърти път, колкото нужда имат, и да заслужа тяхната препоръка.